Здравейте хора, съм Gamer HDBG. Днес правим една реклама на един пич, който искаше рекламка. Писа в това, ето тук. И ще ми даде някаква игра в Steam. Не знам каквато иде. И ето го пича, прави хубави геймплейови. Тук някакви неща. Не знам каквото иска да дава, аз не само за играта да правя. Защото който казах, който иска да пише в коментарите, ако искате пишете. Ето, много клипове има. Абонати 160. Много готини геймплейове, на CSGO има. И други неща. Това първия. MC Evo Monster. Да ме преминем към следващия. RSBG, много готин пич, няма съм тип с него. Тук има доста интрота, няма да ги показвам, доста са. Има повече от мен, 1, 2, 3, 4, 5. Имаше още едно, ама той го е стрел 6, значи 6-7 интрота има точно. И кеф има как. Спидардовици горе-долу ги прави, готини. И той се пише, както чухте, RSBG. Преминем към следващия. Brigade Best Gamer HDBG. Братовчет ми по-точно. Само дете слава Best. Чисто като моето име. И той има малко абонати, но той искаше да го рекламна. Ето тук има някакви Tombola Fan Вечер обаче. И тук при мен е NixonBG. Прави Tombola. Уша в Adventure PvP, обаче мести в Енергот. И това беше от мен. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се най-ново за това пич. И бай!